Здравей и добре дошъл в Да добавим нула. Подкастът, в който говорим практично и открито за пари, инвестиции, лични финанси, бизнес и всичко свързано с създаването на финансова стабилност и свобода. Аз съм Зара. Финансите не са само моя професия, а истинска страст. Обичам да говоря за това как можем да печелим повече, как да използваме пълно парите си и как да изграждаме стабилна основа за бъдещето. Последните няколко години живея и работя в Германия като финансов консултант в една от водещите технологични компании. Работя по мащабни проекти с международни клиенти и понякога пътувам, а фокусът ми е върху ценни книжа и деривати. Макар това да звучи сложно, всъщност ми даде достъп до ключови знания за това как функционират парите, а е по-лесно отколкото звучи и е изключително приложимо и в личния живот. Ако и ти се интересуваш от финанси и финансова независимост, ако искаш да стартираш бизнес, да научиш кои са най-актуалните тенденции на финансовите пазари, или ако искаш да чуеш какво успешните хора правят с парите си, как са стигнали до успеха и какви уроци са научили по пътя си, значи си на правилното място. Във всеки епизод ще говорим за актуални теми от света на финансите и инвестирането, или ще срещаме вдъхновяващи гости, млади предприемачи и професионалисти, които вече градят своя път към финансова свобода. Защото човек учи най-много от хората, които го заобикалят. Така че ако това, което казвам, резонира с теб, нека изградим заедно общност от мотивирани и амбициозни хора, които се стремят към повече. Абонирай се, сподели с приятел и се върни за първия епизод. Започваме съвсем скоро.